Здравейте! Искам да ви кажа, че този клип не е за приемане на хомосексуалните, но по-скоро е за това, че масово от хомосексуалистите показват всъщност какви са. Скоро ще разкрия и моето лице, тъй като доста от хората ме познават от медийното пространство. Аз съм човек, който съм минал абсолютно през всякакви едни трудности и приемани на гей обществото в България. Но съм много против женствените хомосексуалисти, показността на лесбийки и хора с ориентация. Аз съм гей или аз съм лесбийка. Всъщност, хората с хомосексуална ориентация изпитват впечатление, влечение, т.е. сексуално, еротично, романтично и емоционално към хората от собствения си пол. През 1973 година, 1974, Американската асоциация по психиатрия изключва хомосексуализма. Ограничен принос за това има изследването, проведено от Евелин Хукер. През 1990 година Световната здравна организация всъщност премахна хомосексуалната ориентация от МТК-10. Международната квалификация на заболяванията от 1968 година, българското законодателство е хармонизирано с законодателство в повечето цивилизовани страни и не се представлява хомосексуално поведение. Хората с хомосексуална ориентация могат да приемат дълготрайни взаимоотношения, да създават семейство, да възпитават и отглеждат деца. Фактът, че детето е отгледано от хомосексуални родители, няма да му повлияе по никакъв начин. Има редица изследвания в САЩ, Европа и Русия, които потвърждават това. Освен това в САЩ, редица организации като Американската асоциация по психология, Американската психиатрична асоциация АПА, Американския съвет на осиновяване, Американската академия по медиатрия, Американската психиатрична асоциация и Американската академия по семейна медицина официално подкрепя осиновяването на деца от еднополови двойки. Хомосексуализмът и хомосексуалистите, са направилни и съществувани термини. Правилно е да се използват хомосексуалисти и хомосексуални. Хомосексуалността не е болестно състояние, не е специално поведение, нито избор и не подлежи на промяна. Хомосексуалността е естествен, траен, нормален модел на хомосексуалното поведение. Често срещаните проблеми на вътрешна интернализирана хомофобия живеем всъщност, където има ниско сексуално образование и все още доста хора смятат, че хомосексуалността е нещо страшно, нормално или е болестно състояние. Отношението на обществото и на обкръжението, приятели, роднини и родители. Хомофобията при хората с хомосексуална ориентация, това е неприемане, понякога дори омраза и негатив към самия себе си. Към чувствата и впечатления, които изпитваш, вътрешната хомофобия често води до сериозни психически проблеми, а понякога дори и до суицид. Нашето общество е прекалено хетеросексуално насочено. Хетеросексуалността на индивида сякаш се подразбира от само самия себе си, което често води хората до хомосексуална ориентация да лъжат или да се съгласяват с общоприетите стандарти. Хора, аз съм минал през едно дълго дело, което сам съм се чудил
дали съм с хомосексуална ориентация или с хетеросексуална, или съм по-скоро бисексуален. В течение на времето аз се опитах да бъда с жена, което не знам какво, но нещо не се получиха нещата, тъй като нямах сексуално привлечение към нея. Жената, която беше ме приемаше такъв какъвто съм, искам да кажа на всички. Аз съм против показността на хомосексуалните, показността на това да парадираш, че си гей, на това да се правиш на жена, защото даден човек, който е с хомосексуална ориентация, си търси мъж и да легне с мъж, мъжко държание и мъжко достоинство, а не жена скрити в женски дрехи. Тепърво ще продължавам и започвам да се грижа за това България да спре показността, гей парадите като същност и така наречените гей заведения в България, които не пожелавам на нито един хомосексуалист да се свържи и да влезе в тях, поради една от причините. Има извращения, но факта е, че ако искате да срещате доста от известни личности, може да ги забележите там. Те са именно скрити таланти, които най-големият талант е, че са скрити хомосексуалисти. Уви, за съжаление, те са лица в медийното пространство, но може да ги видите наистина по такива заведения. Аз познавам доста хора, които те са обвързани с това. Нямам нищо против, всеки сам си избира, но в крайна сметка, нека да не пречим на останалите. Има много неща, които мога да ви кажа, но нека спрем до тук, тъй като ще се изчерпи материала, този, който аз съм подготвил за вас. Нека направим една фейсбук страница, да спрем просто показността, да спрем парадирането, чупенето на китки, искането на кафе за две дами, всъщност двама мъже. Какво ли още не. Благодаря ви. Скоро ще си открия и моето лице.